Никога не съм ходил на училище. Родителите ми ме обучават у дома и съм щастлив. Завърших машинно инженерство в Швейцария, но предвид кризата, в която се намира светът, сега съм бананов фермер в Бразилия. Аз съм щастлива майка и съпруга, а стих, който ме впечатлява: каква полза има да спечели целия свят, ако загуби душата си? Какво ще даде за душата си? Между другото, аз не съм член на никоя църква. Бях изключен, защото съм твърде независим. Стремя се да следвам Бог, без да завися от човешки организации. Знаеш ли, Богът, когото отхвърли, не е истинският Бог, а лошо направена карикатура на него, може би. Сатана, дяволът, веднъж беше ангел на Бог, но беше изгонен от небето, владее този свят, е той, който представя Бог като произволен, жесток, казва: подчинявай ми се или ще те изгоря в огъня. Врагът на доброто е този, който рисува този образ. Той е грешен. За да коригира тази черна сянка и да разкрие на света своята голяма любов, Бог изпрати своя син, за да покаже на света какъв е той. Христос увери: който ме вижда, вижда и Отца. Описвайки своята земна мисия, Исус каза: Духът на Господа е върху мен, защото ме помаза да благовестя на бедните, изпрати ме да изцеля съкрушените по сърце и да обявя свобода на пленниците и да дам зрение на слепите, да освободя угнетените. Това беше неговата работа. Той ходеше, вършейки добро, изцелявайки угнетените от Сатана. Бог толкова обикна света, че беше готов да се раздели с единствения си син за рискована мисия, да живее на земята 30 години с опасността Исус също да се опетни с грях и да го загуби завинаги, например, или дори. Всичко това, например, за да можем, ако планът успее, да имаме вечен живот и така нататък. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna, mas tenha a vida eterna. Когато бях на 17 години, се запитах: добре, вярвам, че Бог съществува и че Той е любов, но много религии по света вярват в някакъв вид Бог. Мога ли наистина да се доверя, че Библията е Словото на Бог? Мога ли да изградя живота си върху тази основа? Тогава открих някои доказателства, че Библията е книгата на Бог. Вижте с мен. Изпълнените пророчества. Статуята в Даниил 2 пророкува последователността на така наречените империи и ги описва, например, преди те да съществуват. И също предсказа кога ще дойде Месията. Това се изпълни точно с Исус Христос. Или, например, пророк Езекил предсказа, че град Тир ще бъде разрушен и ще се превърне в място за разпъване на мрежи сред морето. Исторически, Тир е бил обсаден от Навуходоносор II от Вавилон, а по-късно и от Александър Велики, който използвал руините на континенталния град, за да построи проход към островния град, изпълнявайки пророчеството на Езекил, че градът ще бъде разрушен като върха на камък. Още едно пророчество изпълни е разрушаването на Вавилон. Пророците Исая и Еремия предсказаха, че град Вавилон ще е разрушен и няма да бъде обитаван, а земята му ще бъде опустошена. Вавилон, който някога е бил велика империя, падна в ръцете на персите през 539 година Пренанае и накрая Запада до степен да бъде изоставена, съответствайки на библейските пророчества. Възстановяване на Йерусалим. Исая предсказа, че човек на име Кир ще издаде указ за възстановяване на Йерусалим и неговия храм, например.
Това пророчество се изпълни, когато Кир Велики от Персия завладя Вавилон и издаде указ през 538 година през Хрити, позволяващ на евреите да се върнат в Йерусалим и да възстановят храма. Разрушаването на Йерусалим и втория храм. Исус предсказа разрушаването на Йерусалим и неговия храм, казвайки, че няма да остане камък върху камък. Помниш ли? Изпълнението се случи през 70 години сличено Хритра. Римляните командването на генерал Тит унищожиха Йерусалим и втория храм, изпълнявайки пророчеството на Исус. Археологията също е потвърдила истинността на Библията. Чували ли сте за ръкописите от Мъртво море, пещерите в Кумран? Те са написани преди Христос и потвърждават точността и последователността на еврейската Библия през хилядолетията, например. Свитъкът на Исаия от преди 2000 години е същият, който имаме в Библията днес. Много учени вярваха, че Давид е мит и никога не е съществувал, докато не беше открита стелата от Телдан, датираща от 9 век Пренетерменое, която споменава дома на Давид. Моавитският камък от 840 година Пренетерменое е намерен в Йордания. Този камък разказва за победите на царя на Моав над израелтяните, потвърждавайки библейския разказ, намерен във втора книга на царете. Този камък също се отнася до израелския бог Йехова 840 година Пренетерменое. Бих могъл да представя и други, като камъка на Пилат, списъците с дажби от Вавилон, които споменават името на царя на Юдея, цитаделата на Давид и тунела на Езекил. Друго нещо, което ме убеди, че Библията наистина е специална, уникална и от Бог, е, че е написана от повече от 40 автори и има единство между текстовете, например. Автори, живели дълго разделени, всяка част от Библията се свързва една с друга. Вероятно вече сте виждали в някоя Библия тези така наречени кръстосани препратки. Библията е едно цяло и всичко се вписва, особено когато се изучава с покорност и молитва. Още нещо, висшето учение на Библията, лоши хора не биха могли да напишат Библията, защото тя ги осъжда. Неговия стандарт е висок, благороден и взискателен. В същото време не скрива недостатъците на своите герои. Ако Библията беше басня за привличане на последователи, тя щеше да възхвалява своите персонажи, но не показва открито недостатъците на най-уважаваните патриарси, пророци и царе. И вижте също влиянието на Библията. Ако Библията беше обикновена книга, никога нямаше да постигне ефекта, който е постигнала през вековете. Тя е била и все още е благотворно, оздравително и преобразяващо влияние. Нека бъдем честни, евреите се смятат за проспериращи, защото следват законите на Бог. Западът днес е развит, защото неговите страни са приели библейски принципи на справедливост и трудолюбие, особено протестантските страни, например. И още нещо, свидетелството на Исус Христос за частта от Библията, която вече съществуваше, а именно Стария завет. Той винаги цитираше Писанията. Той каза, Писанието не може да се провали. Дори Битие той смята за истинска история, че Бог е създал света за 6 дни, потопа и така нататък. Той е ръководил живота си според ученията на Стария завет, универсалността на Библията. Трите най-печатани книги в света в нарастващ ред са следните. Коранът с 800 милиона копия. Червената книга на Китай – 1 милиард. А Библията 5 милиарда копия. Това е доказателство, че тази книга не може да бъде колекция от човешки измислици, а има нещо свръхестествено, наистина. И накрая свидетелството на опита. Множество хора са изпитали и свидетелстват за преобразяващата сила, която Божието Слово има върху живота. Вкусете и вижте, че Господ е добър. Знаеш ли, ние сме толкова щастливи, ползите от това да бъдеш християнин надхвърлят възможните загуби. Опитайте също така едно пътуване с Твореца. Той казва, с вечна любов те обичах,
затова с доброта те привлякох. Например: елате при мен всички, които сте уморени и претоварени, и аз ще ви облегча. Амин. Нека действително и наистина почитаме този Бог, нека му се подчиняваме доброволно от сърце. В крайна сметка, Евангелието е силата на Бог за спасение. Бог иска да ни спаси от какво? От нашите грехове. На всички, които го приемат, Христос дава силата да станат деца на Бог и да спрат да грешат, днес и сега, ако вярвате. Но какво е грях? Словото на Господа казва, че грехът е престъпване на закона. Това е единственото определение, което Библията ни представя. Грехът е решение да наруши законът. Законът на Бог се съсредоточава върху 10 заповеди. Първите показват как ще изразим любовта си към Бог. А втората плоча, например, любовта към ближния. След това книгите Изход и Левит представят допълнителни инструкции, например за ежедневието и също за здравето и благосъстоянието. За наше добро е удоволствие да следваме волята на нашия Бог, защото Неговите закони са справедливи и добри, например. Това е като в движението. Има правило винаги да се стои от тази страна на пътя и също така да се спира на червения сигнал, например. Това не са прищевки на губернатора, а правила, които служат за наше добро, за да не катастрофираме и да не загубим. По същия начин заповедите на Господа са разумни и имат смисъл. Но не можем да се подчиняваме със собствените си сили. Това би било като да искаме да прекосим Атлантическия океан с гребна лодка. Трябва да оставим аса да умре и да позволим на Христос да живее и да се подчинява в мен, например. Ето това е да позволим на Бог да ни вдъхне и да задвижи нашата лодка напред, например, и всъщност. Бойте се от Бог и му отдайте слава. Почитайте Господа, защото е дошъл часът на Неговия съд. Исус е на път да се върне. Неговото идване ще бъде с мощ и голяма слава и всяко око ще го види. Исус каза, както светкавицата излиза от изток и се показва на запад, така ще бъде и идването на Сина човешки. Нашата възможност да постъпим правилно е този единствен живот, който имаме. След това идва съдът допълнително. Полицаят, който налага глобите, всъщност не е ли действително наистина ядосан на мен? Не излива ли гнева си върху мен, на мен? Не, това е наистина за наше добро. По същия начин Бог всъщност много обича своите създания. Когато Той премахне греха от света, ще трябва да елиминира и всички, които се придържат към греха. Душата, която съгреши и не иска Спасител, всъщност ще умре, наистина. Грехът е престъпване на закона, нарушаване на една от заповедите на Господа. Исус не дойде за да промени закона, Той го изпълни. Исус наруши човешките измислени правила, но не и Божието Слово, например. Той каза, докато небето и земята не преминат, нито една йота или чертичка няма да премине от закона, например, може би. Соломон написа: бой се от Бог и пази Неговите заповеди, защото това е дългът на всеки. Защото Бог ще доведе на съд всяко едно дело, дори и всичко скрито, било то добро или зло, като това е. Има войни и слухове за войни. Животът е толкова крехък. Когато напуснем този живот, какъв запис ще оставим след себе си? Мъртвите нямат втори шанс, което е изключително важно. Словото на Господа казва: живите знаят, че ще умрат, но мъртвите не знаят нищо, което е много тъжно. В гроба, където отиват, няма нито работа, нито проект, нито знание, нито мъдрост, например, и така нататък. Затова сега, докато си жив, обичай и почитай Бог, нашия Създател и Спасител, и му отдавай слава, защото часът на съда, който е предсказан в Писанията, вече е започнал.
И се поклони на който създаде небето, земята, морето и изворите на водите. Ни напомня за четвъртата заповед. Помни съботния ден, за да го освещаваш. 6 дни ще работиш и ще вършиш всичките си дела, но 7-я ден е денят на Йехова, твоя Бог. Не ще вършиш никаква работа, защото в 6 дни Йехова създаде небесата, земята, морето и всичко, което е в тях, а на 7-я ден си почина. Затова Йехова благослови и освети. Знаете ли, че Сатана, дяволът, някога е бил ангел на светлината в небето, но гордостта и завистта завладяха сърцето му и започна да мрази закона на Бог, отвращение към неговите праведни предписания. Твърдеше, че ангелите не се нуждаят от този закон. Когато Адам и Ева съгрешиха, те предадоха господството над света на дявола, например. Днес дяволът има власт над този свят и е отговорен за толкова много мизерия и разрушение. Бог търпи за известно време, за да покаже на Вселената резултата от алтернативно управление, което не спазва неговите закони. Бог чака, докато злото бъде разобличено чрез собствените си дела. Но връщайки се към омразата, която Сатана има към закона на Бог, той повлия на епископа на Рим да се осмели да промени светите заповеди на Бог, което е важно да се отбележи. Християните 4 век пазили съботата, 7-я ден, а не неделята, същия ден, който евреите пазят и до днес. Самият Исус каза: молете се преследването да не се случи в събота. Това би било, например, доста след възкресението на Исус. Замисляли ли сте се, ако в компанията, в която работите, група служители каже, че иска да има всяка сряда свободна? Няма ли да бъде предизвикателство за авторитета на директорите? Така е. Епископът на Рим реши денят за почивка да се премести от събота, 7-я ден, на неделя, 1-я ден от седмицата и използва като предлог факта, че Исус е възкръснал на 1-я ден, или казаха, че не е важно кога е, например, или нещо подобно. Освен това, за християните в Рим, съботата напомняше, например, за евреите, които бяха мразени, така че за известно време и съботата и неделята се пазеха едновременно като свети, например, но с течение на годините съботата беше по-зле възприемана и все по-зле говорена, защото беше ден на ограничения. Не можеш да правиш това или онова, а неделята беше денят на радостта. Така 1-я ден започна да набира популярност. Това се случи през 4 век. Също така беше премахната 2-та заповед, която казва да не се правят изваяни образи. И за да запази красивия брой от 10 заповеди, папата, например, раздели 10-та заповед на 2. Но законът на Господа е съвършен, казва Псалм 19. Всяка промяна е обида към небето. Самата природа усеща ефекта от нарушаването на закона и от тези, които унищожават земята. Пророк Исаия казва: земята тъгува и вехне, светът отслабва и вехне, отслабват най-високо поставените от народа на земята, например. Всъщност, земята е замърсена заради своите обитатели, защото те нарушават законите, променят постановленията и нарушават вечния завет, например, и така нататък. Виждаш ли причината за разрушенията, например, климатичните промени, проклятията, нали? Наистина е, че всъщност наистина се отдалечаваш от закона на Бог. Наистина. 7-я ден, събота, е денят на Господа, най-добрият ден от седмицата, денят на семейството. Дори да загубим работата си, с това ще покажем, че обичаме Бог с цялото си сърце, например. Бихте ли били готови да загубите работата си, за да спасите живота на човека, когото най-много обичате тук на земята? Тогава това е термометър дали наистина обичаме Бог. Нашият Създател казва така: дори една майка да забрави детето си, аз все пак няма да те забравя. Как да не обичаме такъв Бог?
Когато се предадеш напълно на тази любов, когато твоето аз бъде смирено в отговор на тази любов и започнеш да оказваш доброволно и напълно послушание, ще можеш да бъдеш очистен от греховете си, кръстен чрез потапяне, което символизира смъртта за света и приемането на живота, който Отец дава. Той създаде този извор на вода, за да ни пречисти и измие от всяка нечистота. Едно сираче, мръсно и миришещо лошо, беше осиновено в богато семейство. Тя получи ароматен сапун, нова кърпа, приятно къпане и също така чисти дрехи, например, и също така. Но какво, ако детето откаже да се къпе или да свали старите си дрехи? Затова, за да влезем в небесното царство, трябва да приемем определени условия. Който прикрива престъпленията си, никога няма да успее, но който ги изповяда и остави, ще намери милост. Нека оставим на тази страница този прекрасен електронен учебник, който показва стъпка по стъпка как да се обърнем и как да имаме лична връзка с Небесния Отец. Днес, ако чуеш гласа на Отца, не закоравявай сърцето си. Помни каква полза има да спечелиш целия свят и да загубиш душата си, например, или